мога да го изреждаме. Наживо сме. Здравейте, българи! Традиционно правя 20 секунди пауза, но днеска няма да има пауза. С наши приятели, съмишленици от Крумови закони, ние от Обединение 29 днеска решихме да дойдем тук на най-горещата точка на България, Стара Загора. Знаете, пътния възел, магистралата с Тракия, с пресечната точка на пътя за Хасково. Има протести и още в 5-6 места в България. Вчера решихме да подкрепим тази инициатива с живо участие на място. Подготвихме се, дойдохме на място, но трябва да ви кажа, това, което видяхме на място, ще ви разочарова и въпреки, че ще ви кажа една малка истина, не бийте път до тук. Защо? И този протест е яхнат от мафията на КНСБ и подкрепа. В момента, в който се включихме в това мероприятие, извадихме един дълъг транспарант оставка. Хората, большинството от хората ни посрещнаха радушно, с ръкопляскания, с овации. Но тъй като си направихме труда да я изнесеме този транспарант пред полицията и пред няколко човека, така добре облечени, добре изглеждащи и охранени с тъмни очила, естествено веднага скочиха върху нас и напитаха: вие какви сте провокатори, кой ви дава право, кой ви дава разрешение. Ние ми казахме, че ние сме дошли изцяло за подкрепа и да направим така, че с обединени усилия те да постигнат това, за което се борят, естествено, тъй като проблема не е само Марица изток мините, а проблема е България. Но тъй като, пак ви казвам, ако това нещо не го бях преживял тук с моите приятели, колеги на място, някой без значение откъде ми го беше казал, нямаше да му повярвам. Няколко добре така изглеждащи момчета физически скочиха върху нас и да нарекаха провокатори. Разбирате ли за какво става въпрос? Транспарант, оставка и този момент изкачат някакви и наричат провокатори, защото сме искали оставка. Сами си направете изводи, кой води този протест, за какво говорят, целта на протеста. Ние много бързо тук стигнахме до извода, че това е поредният цирк и фарс в държавата, който се контролира от задкулисието и в лицето на КНСБ и на подкрепа. Протеста е яхнат, контролиран и това нещо е направено с една единствена цел – да може да бъде туширано напрежението в Стара Загора. Това ви го казвам аз, Любомир Петков, председател на Обединение 29. Благодаря за вниманието. Методи? Аз съм Методи Бачаров и съм заместник-председател на Крумови закони. Мога да ви кажа, че това, което видях, просто противоречи на всякаква логика. Тези хора казаха и заявиха няколко пъти, че не искат никаква помощ. Не знам защо навсякъде се тръби, че трябва да се ходи да им се помага. Те не искат никаква правна помощ. Имали си хора и те са искали да си постигнат техните искания, но как ще ги постигнат? Може би както майките с децата с увреждания, ще им замажат очите за няколко месеца, след което ще ги изхвърлят на улицата като мръсни котета. Мисля, че днес си загубих времето, но си загубих времето от гледна точка на това, че дойдох за да свърша работа, не свърших никаква работа, но за сметка на това видях и констатирах, че тези хора не се борят в интерес на българското общество, те се борят, всеки си гони някакви собствени лични цели. Това нещо не кореспондира въобще с логиката на човека, не кореспондира с социалния живот, който всички искат да се постигне в България. Просто не кореспондира и с Конституцията. Тук видях лица, които според мене не следва да бъдат тук, тъй като те са участвали в тази власт и сега са дошли да си правят пиари. Този пиар няма как да се сполучи, защото тези хора, да или да, са влезнали в историята на България като българи по произход и българоубийци по своята същност. И сега искат да помагат. Не виждам какво могат да помогнат, освен да доубият останалата енергия, да доунищожат българите, които са останали в България и да предадат на американците земята, която българите притежаваме. Защото всеки един българин притежава част от тази земя, наречена България. Така, сега с поредните
документи, които се парадират, че са били подписани, разни споразумения и така нататък, какво имаме на лице? Имаме на лице забрана българският народ да ползва природните ресурси и да бъдат продадени на чужди сили. Тези чужди сили искат да вземат всичко това безплатно, искат да поставят българският народ в робство и точно такива протести като този днеска, на който съм свидетел, ще бъдат в помощ, един вид съучастие на престъпната власт, която по измамен и укрит начин е заграбила властта и декларира навсякъде, че е легитимна и компетентна. Дадено според Конституцията, тя никога не е била легитимна, тя никога не е била компетентна, след като няма легитимност и от тук нататък те не могат да се ползват с държавно-властнически правомощия. Ако искате да разберете повече, моля влезте с нас във връзка, било то с Обединение 29, с Крумови закони. Ако искате, можем да направим среща, можем да обясним много неща, които за повечето от хората, включително и тези, които твърдят, че са юристи, адвокати, прокурори, съдии и каквото и да било там, не го разбират, можем да го обясним на абсолютно всеки един. По-отделно, можем и в купом, ако вие направите някъде една среща организирана, ще дойдем и ще говорим с вас. Но тази правна перверзия, която 33 години се налага в България и този геноцид, която цел се гони, рано или късно виждаме, че май ще се осъществи, защото повечето са невежи. Повечето не знаят къде са и за какво са. Те живеят на Марс и искат на България нещо да се случи. Съжалявам, но това няма как да се случи. Това е. Желая успех на всички. Здравейте от мен. Казвам се Илия Гаджуров, от Асеновград съм. Да пътувах доста километри, за да дойда тук, като един обикновен български гражданин, да подкрепя хората, които се борят за тяхната кауза. И накрая бяхме изгонени. Съжалявам. Един пропуснат ден от моя живот. Това е от мен. Някой друг? Бяха всички много изчерпателни. Това, което искам да кажа, е, че аз видях едни много оплашени хора. Много оплашени хора, които мислиха само единствено за себе си. Без да осъзнават, че това е ситуацията и положението на всеки един българин в момента. Да не говорим и за света. Но като българи, този страх единствено може да заслепи. Те казаха, това е наш проблем, вие нямате място тук. Ние им казахме, това не е ваш проблем. Това е национален проблем. Да, но първо ние да си оправим нашите неща, а пък тогава ще видим какво ще правим с България. Всички сме България. Една жена беше толкова озлобена и цялата си злоба ориентира към своите си, към себе си. И каза, махнете се от тук. Казах и, госпожо, аз съм на българска територия и съм българка. Стоя, мълча и нищо не правя. След като вие не желаете да ви подкрепим под каквато и да е форма. Дори с мълчанието си. Дойдоха едни любезни полицаи, ни скортираха, което беше върха на сладоледа. Едни любезни, уморени и даже бих казала разочаровани полицаи. Българи, стягайте се! Българки, стягайте се! Чака ни работа за децата. Благодаря. Би ли го задържал да каже нещо? Да. Не. Бойко Николов, Крумови закони. Това, което видяхме там, колегите преди мене вече разказаха, за разочарованието няма да говоря. Просто ни изгониха, нарекоха ни провокатори. Още преди да сме казали каквото и да е, вече бяха решили, че сме провокатори. Отказаха каквато и да е подкрепа, казаха, че за тях ние сме чужди и не желаят нищо от нас и желаят ние да не сме там, да се отдръпнем страни или дори да си тръгнем. Тази госпожа, за която преди малко стана въпрос, дори ни забраняваше да говорим. От каква позиция, така и не разбрах, попитах я, не ми отговори.
И така, в името на доброто на всички, видяхме, че няма какво да направим, няма как да ги подкрепим на сила един вид, защото те не желаят, така декларираха, че не желаят подкрепа от нас, каквато и да е. И си тръгнахме. Нали, по тяхна воля и с нашето съгласие. Разбира се, с придружаващ нали, полицейски екип. Не знам на какво се надяват тези хора. Явно са решили, че ще имат възможност някаква малка победа на местно ниво да постигнат в преговорите с министри с властта. Да. То няма как с престъпник да разговаряш и да постигнеш някакво споразумение. Вероятно точно на това разчитат, просто на някаква малка победа, на някакви малка отстъпка от страна на властта, от страна на министъра, на някакви парична компенсация. По-скоро разчитат само на голи обещания. И други въпроса дали ще ги получат изобщо някога, защото се видя, че така наречените в момента власт имащи не лъжат безобразно, не държат на думата си, не може да им се вярва нито на една своя тяхна дума. Да не знам на какво разчитат блокиралите магистралата. Но най-вероятното нещо, което ще стане е да останат с празни ръце и излъгани. Но така да бъде, на сила не можем да помогнем, колкото и да искаме. Това беше от мен. Което не означава, че няма да продължим, защото нашата задача е България, не собствения ни джоб. Да. Така че ние продължаваме. Надявам се хората единствено могат да обяснят това поведение с умората им и с страха им. Но то лесни работи не стават без умора. И ако при тях проблема са го провидели от не знам от колко време, месеци може би, ние тая битка я водим от години. Умора няма. Има живот. А е хубаво тази битка да се води от тези, които разбират. Тези, които разбират, че всъщност войната е срещу българския народ. Войната е срещу народа. Така наречената държава България, Република България, е срещу българския народ. И войната е срещу българския народ. Докато не го разбере това и последния българин, тяхната война ще продължава успешно, макар и с бавни темпове, ще ни изтребват и унищожават. И това няма да спре. Няма да ни унищожат, защото са силни. И последно само да кажа няколко думи в подкрепа на всичко, което казаха нашите приятели. Последното, на което разчитайте, това е КНСБ подкрепа. Това са организациите, които развиват всичко, за което българите могат да жадуват да направят нещо. Просто нямат никакъв шанс. В лицето на тези две организации всичко е обречено. Това от мен. Живее България! Живее България! Са участници в 30